Правим задачи с два списъка. Първо, дадени са два списъка от цели числа, да се напише програма, която извежда сечението им. Сечението представлява общите елементи на два списъка или на две множества. Нека да видим кода. Така. Целочислена променлива вход, която се ползва за въвеждането на елементите за всеки от един от списъците. Това char код беше за циклите, дали да продължи да въвежда или да спре. Двата листа от един и същ тип. Два указателя, като P е за лист 1, Q е за лист 2. Тук показвам просто с кой лист работя в момента. Тук въвеждам вече за листа, на първи лист. Въвеждам първи елемент, после пускам цикъла, както на предходните задачи. Това същото нещо. От тук до тук го правя абсолютно по същия начин за втория лист. Просто това е въвеждането. Значи, а пък той цялото е въвеждане на двата цикъла, на двата листа посредством циклите. След това тук въвеждаме някаква стойност по избор, нали, която фактически да е общ елемент. В смисъл, то в случая даже за конкретното условие не ни трябва. Това не ми трябва, защото то гледа директно от списъците. Така, тук е интересното вече. Първо зануляваме, нали, двата указателя, защото те тук са се променяли горе. Значи, да. То мисля, че това не е необходимо дори. Така, тук изписвам преди цикъл, казвам, че това са общите елементи и вече тук ще ги извеждаме до тук. Това е кода за реално, който изпълнява условието на задачата. Това са два while цикъла вложени, като тук идеята е, че всеки елемент от първия се сравнява с всеки елемент на втория списък. И това и прави. Първа итерация P започва от първия елемент. После пускаме Q пак първа итерация. То върти тук така. Този цикъл е Q. До тук върти. Като сравнява първата стойност на P с всички стойности на Q и последователно извежда, ако намери съвпадение. До тук свършва if-а. Тук пък след всяка итерация на while на Q-то трябва да му вземаме следващата стойност и да я сравняваме с inf. След това, като свършиш това, нали, един пълен оборот, като направи на едно пълно обхождане на Q, като стане, трябва да занулим, т.е. Q-то вече трябва да го занулим. А P-то взема стойността на следващия елемент. Q-то го зануляваме, защото всеки път трябва да започваме от първия елемент. Значи, нали, за да се изпълни условието, сега втората итерация на този while е втория елемент P. Го сравняваме с всички Q-та и те винаги трябва да почват от първия. А тук самото Q вече то се променя, когато се изпълни един пълен цикъл с всички итерации на Q, като се изпълнят. Тогава вече тези неща се присвояват. Нали, сменя се един път стойността тук, а тук се извървяват всички стойности на Q. И така, докато се проверят всички, нали, комбинации, всяко P с всяко Q, и накрая излиза, нали, след и това веднага излиза на практика общите елементи. А тук просто давам нов ред за по-красиво и вече тук извеждам просто елементите на отделните списъци. Значи, то може и без тях, но аз така съм го направил, да се вижда все пак какво сме ввели още тук първоначално, за да знаем все пак, като сравним тия листове с общите елементи, да видим дали е вярно. Да видим как работи. Въвеждам сега някакви стойности. 1, 2,
3, примерно. Ще въведа 2, 2, 5 и 6. В момента имам един общ елемент. Значи би трябва да изведе само 2 като общ елемент. Ето го общия елемент. Лист. Защо се щупи? Какво става? Лист 2. Enter лист, чекай малко. Момент, глупости. Аз тук съм. Защо го изтрих това? Това не трябва да се изтрива. Това е необходимо след всеки... т.е. преди всеки цикъл на завеждането. Да. Да. Тъй. Не. 2. 5. Да, още един. 7, примерно. Значи втория елемент би трябва да е... Да, ето. Ето общият елемент е 2. 3 и 7 няма как да са. Нали, 5 и 1, нали, само 2 общи елемента. Това е за това условие, за първото условие. Сечение на 2 листа. Сега да видим за второто условие. Трябва да направим обединението на два списъка в трети. Значи въвеждаме си ги пак. Това ще е същото. Това няма да ми трябва. Тук пак той е обединение, тъй че това също няма да ми трябва. Този код common елемент вече няма. Ще има нещо друго. Това може да го оставим надолу. Просто тук ще има един ще има два отделни цикъла. Първият ще е за while p. While p ще сравняваме с то какво да го сравняваме, аз направо ще го присвоявам. Нали, p ще е равно на p link. Преди него присвоявам към трети лист. Даже направо тук ще декларирам трети лист. Може и горе, може и долу, няма никакво значение. Ето трети лист. Тук добавям просто всеки елемент, нали, го добавям в листа, то няма какво друго. Всеки елемент на лист 1 ще го добавя в лист 3 от елемент. Ето тук p е, нали, равно на inf. Пиша го два пъти. И това ми е... Той ще въведе всички елементи от първия в третия лист. По същия начин правя и за Q с лист 2. Нали? Лист 2 Q. Q. Нали, той почва от първия и то почва от първия, влизат в лист 3 и вече тук ще сложим един cout, примерно cout лист 3 common лист, примерно общ лист, нали. И вече тук ще напиша лист 3 print. Мисля, че това е достатъчно. Трябва да стане ето така. Значи листа и някакви рандом елементи. 8, 6. Къде се чупя да видим? На лист 3 в PINF и P. Що се чупиш точно тук? Нали лист 2 first. Да бе, тук е Q, бе, глупости. Тук е Q, да. Забравя съм да го сменя. Да.
Не би трябва да стане сега. Няма причина да не стане. Някакви елементи рандоми. И ето 8, 9, 1, 2, 8, 9, 1, 2. Общите елементи. Нали. Тук са малко разбъркани, защото трябва да си поиграем или може да ги въвеждаме с другата функция add before, там add after. Това не е толкова важно, може да си го правите и сами. Но общо след това е за листовете. Друго, какво може да се направи, не се сещам за сега. Примерно, да извадим всички положителни елементи от един лист, да го сложим в друг. То как ще стане, то ами просто като внасяме елементите, преди да ги внесем, нали, ще сложим един if. Примерно, то даже аз ще го направя и примерно list 3 както е. Тези кодове ще ми трябва да ги кача после, тъй че ще го коментирам. Ще ползвам list 3. Значи list да, това така ще остане, но тук ще сложа един if. List 2 няма да въвежда нищо. List 2 ще да видя откъде му е кода. List 2 до е тук ще го коментирам, то няма да ми трябва. И това няма да ми трябва за сега. Какво друго? Значи list 3 и list 1 работим с тях. Тук list 1 ще въведем. Какво друго ми трябва? Значи тук е един if. Ето, това е цялата работа. If тук сравняваме infa. Нали, ако числото е по-голямо от минус 1, примерно, ще го внесе в листа, нали? То няма какво друго. Тези неща не ми трябват. Така. Това. Така. Мисля, че така е добре. Да видим нещо. Значи, ако е по-голямо от минус 1, ще ги въведе в третия. Да видим. Нали, 0, 1, yes. Ако е минус 2, нали, няма да въведе. И някаква петица и някакво по-голямо число. Но, и ето сега в третия лист въвежда само положителните стойности. Тоест това направихме условие, все едно, нали, даден е един списък с цели числа, да извадим примерно в случая положителните числа или числата различни смисъл. Може ето сега примерно да извадим числата, които са по-големи или равни на 0. Ако са само не нулевите елементи, ако така е условието, по-голямо от 0. Ако са различни от нулите, то това ще включва и минусовите и плюсовите числа. И така нататък. Друго, или ако е къстъм число, или ако примерно искам да въведем някакво число, но това вече го правихме, така че няма смисъл пак да го повтаряме. Мисля, че това изчерпва за двойните списъци с числа и въобще всякакви комбинации с този тип списък, който ни е даден по условие, мисля, че това е достатъчно. Вече трябва да се направи още един клип за работа с стрингове и мисля, че това ще е цялата работа. Някакво друго. Спираме за сега и до следващия път. Чао, чао!